Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. В днешното видео, както видяхте по заглавието, ще отваряме новият iPhone Air. Доста се чудих дали да си взема Pro Max или Air, тъй като аз съм с 16 Pro Max. Честно казвам, не виждах доста голяма разлика, затова реших да си взема Air, тъй като тук поне виждам нещо различно от предишните 20 модела. И така, нека да го отворим заедно. Този път не е разопакован, тъй като не е от Технополис. Честно казано, на първ допит телефонът е доста лек и също така доста тънък, както можете да видите. Даже камерата не иска да го фокусира, да фокусира го. Сега ще ви го сравня с моят телефон, да видите разликата. Може би наполовина по-тънък. Също нещо, което ми харесва, винаги Pro Max ми е бил доста голям, а обикновените 17, 16 или просто стандартните версии винаги са ми били супер малки. Точно това ми харесва този телефон, че една идея е по-голям. Нека да махнем това също. Единственото нещо, което ме притеснява, както всички останали, е батерията, която спрямо видеята, които видях, държи колкото е една обикновена 17, не мисля, че ще бъде толкова голям проблем. Също нещо, което пък доста ми хареса, че е с A19 Pro чип, а не с обикновения чип, който е на нормалните 17. Реално разлика в дисплея като големина не виждам на самия корпус. Изглежда си по същия начин. По-късно ще го сетъпна, също има и батерия, както можете да се видите. Но да, с него също идва. Не съм си взел кейс, тъй като нямаше налични, аз го поръчах на преордър и нямаше кейсове на преордър, така че все още не съм взел кейс. Но сигурно ще взема нещо, което е доста тънко, тъй като не виждам смисъл да си взема пълно кейс от Mobile Fox и да е супер дебел. Зарядно и обикновените картички, които ги има всяка година, даже няма смисъл да ги отварям. Единствена разлика, която виждаме, че са включили тези за енергиен клас. Това, което получаваме за близо 3000 лева, няма повече. Най-вероятно ще се включва по-късно, за да ви кажа как е, след като го сетъпна и го използвам малко, да ви кажа как е с прямо батерия и дали прегрява. Това, което разбрах, прегрява, но не чак толкова много и, както казах, спрямо това, което видях, батерията държи доста, колкото обикновено 17 канали, реално аз имам 16 Pro Max. Тази батерия вече не става за нищо, след като си инсталирах iOS 26 бета. Този телефон грее. Батерията му пара супер много, значи сега ще ви кажа. Сутринта съм го случил от зарядното в 7:20, 7:30. Не знам дали може да видите. Само да фокусира. 41% батерия. Аз просто нямам, но ми този телефон се скапа супер много. Даже няма една година, между другото, на 10-11 месеца е телефонът, така че не знам. Ще видим как ще работи този и ще се включа най-вероятно по-късно. Така хора, ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни. Също ако имате идеи с други видеа, може да ги напишете долу в коментарите. Чао и до следващия път!